какво се случва с пазара, къде сме сега, ама то сега е бум, не купувайте имоти, чакайте нали да се спука пазара. Купихме 100, го на 87 000 евро. Продавахме го на 140 и нещо, 146 или 143. Вау. Само да кажа, това беше брутална цена за този пазар. Добре дошли в поредния епизод на подкаста на различния брокер. А, в днешната серия ми е на гости най-успешният брокер в агенцията, в която работи, явля на недвижими имоти. В един от предходните епизоди на подкаста на различния брокер, ви споменах, че един от моите гости е пръв сред много. Защото, примерно, ако аз съм първи в нашата агенция за недвижими имоти, която е от 4 човека, ще ми е доста лесно. Обаче, когато конкуренцията ти е много голяма, да изпъкнеш и да се задържиш на първата позиция, е нещо много трудно. Така че днес ще черпим вода от а, източника. Митко, добре дошъл. Благодаря ти, че прие поканата да ми гъстуваш и може сам да се представиш в рамка, в която искаш зрителите да те видят. Благодаря ти за поканата. Още повече, че самия подкаст се казва, подкаст се казва Различният брокер. А, ме кара да се асоциирам и аз с, а, с това нещо. А, не искам да се представям по никакъв начин. Аз съм човек, който обича делата му да говорят за него. Много набързо, Димитър Христов съм. А, занимавам се с а, покуп и продажба на недвижими имоти. С това нещо исках да се занимавам. Така и влезнах в бизнеса напълно осъзнато. Това е нещо, което ме прави различен. И вече, не знам, може би над 10 години се занимавам с това нещо. Аз първия път, когато речна, се срещнах, купих си едно обучение, онлайн обучение. В, за недвижими имоти. И ти беше във втория сегмент, като един от участниците в добрата сделка с недвижимия имот. Тогава ми стана доста интересно, изгледах обучението. Втория път, когато те срещнах, беше, в смисъл, а, съзнателно в а, това, което ти споменах за БНТ. Да. А, защото ти беше участвал в БНТ, малко след това БНТ бяха, ми се обаждали там за едни интервюта. И а, следващия път, в който те срещнах, беше благодарение на нашия приятел господин Шомов. А, и, и викам, бе много съвпадение на стават. нали? Отново време сме в бизнеса с недвижими имоти. А, не се засичаме. Викам, трябва да се, да се засичаме, да се запознаем, да обменим малко опит, защото, нали, в крайна сметка, а, явно имаме много допирни точки които не осъзнаваме. И като зароя в комуникацията, видях пък, че годините на заре сме разменяли някакви оферти, нещо, обаче най-вероятно не сме стигнали до сделки, щом нали, се запознаваме в снимането на подкаста. Много голяма част от колегите, знаеш какво ме питат, защото аз обичам да правя видеа с колеги от други агенции. Правил съм видеа с колеги от Имотека, с колеги от к от Lucky Home, от най-различни агенции, да. по най-различни, Авенда, Захари, Танев. А, uh, поради причина, че ние сме силни, когато работим заедно и от това най-много най печели клиента. И много приятели и познати ме питат, а, бе, защо канеш вика брокери, те ще вземат от клиентите? Или ти искаш да вземеш от техните клиенти? Признай се. А, uh, някога претеснява ли се, че някой може да ти вземе от клиентите? Това е един от въпросите, който аз не съм ти го изпратил. Ми. Първо да кажа, че няма абсолютно нищо нагласено в това интервю и ще отговори и нагледно. Ей го по средата. Ние сме двама брокери на една маса, Посредата е един човек, с който имам вече няколко сделки и по абсолютно никакъв начин не се притеснява от това нещо. Защо? Защото взаимоотношенията клиент-брокер за мен трябва да са много ясни. Тук заляга лояла, а, нали, лоялността, заляга морала и когато всичко е на масата, аз няма абсолютно никакви притеснения. От в смисъл, той, клиента не е моя собственост, нито да. аз не че да се притеснявам, че някой може а, да ме открадне от а, шомата като брокер. Примерно да. аз си пазя моя брокер за мен. Напротив, да. аз по същия начин и с клиентите си няма как да се притеснявам такова нещо. Нито за имотите, които продавам, нито за клиентите. Когато, когато имаш добро решение, в случая ти предлагаш съвкупност от решения. И клиента има съвкупност от нужди. Когато има препокриване на решенията с нуждите, тогава. Тръгвайте по някакъв общ път заедно. И не само това, аз много често всъщност съм и препоръчвал на шомата, примерно други брокери, хора, които съм смятал, че а, ще му свършат работа, са по-компетентни от мен в определена област. Аз нямам абсолютно никакви притеснения. Напротив, дори бих помогнал на такъв човек. Например, аз не се занимавам с найми. Да. Моя фокус е покупка продажба да. ако шомата, примерно, нали, тук го взехме за нарицателно шомата. ако... Може да кажем, че аз съм шомата. Си. Да, става шомата, да, вижте го по средата. А, ако нали, има друг, който може да му свърши по-добре работа от мен, разбира се. Не само това, и друг пример мога да дам. Имаме такива ситуации. Аз на мои клиенти съм им казал, голяма част от клиентите ми всъщност купуват имоти с цел да ги препродадат. Те ми имат огромно доверие, знаят, че аз ще отговоря на техните нужди по същия начин, по който те самите биха се справили, Тоест, да. шомата си има бизнес, той не иска да се занимава с провеждане на огледи, с контакт с много брокери, с ходене и отговаряне на всякакви а, наудничави въпроси, ама тука а, защо си сложил такава врата, какви са съседите, а, защо си го направил по този начин, ама чакай сега да дойде да го види майка ми, да го види леля ми, да го види жена ми и така нататък, те знаят, че аз ще се справя по най-добрия начин, така както биха искали те някой да се отнесе към техния имот от друга страна от мен очакват да им намеря имот следващата сделка много да. често аз не мога да им намеря най-добрата сделка и е напълно разбираемо те да търсят по няколко канала и за тях те са нали част от хората с които работя казвам част защото не всички клиенти имат едни и същи потребности а, търсят по всякакви канали имоти Техни приятели техни познати техни а, брокери които някога са им звъняли. Нали? Логично е да търсиш по всякакви канали сделки. Когато намерят сделка аз съм им казал човек дори безплатно ще дойда да видя имота да ти кажа да заслужава ли си или не. Не заради друго но просто аз знам че в последствие аз съм човека който ще го продава да. и предпочитам имотите които ще продавам да бъдат ликвидни. Да. И те също ценят моята експертиза и това, че им казвам абсолютно всичко открито, защото за мен едно от нещата, които съм научил в годините и то е, може би, благодарение на хората, които са е, ме учили, е, че сделки на всяка цена не трябва да се правят. Но, това че... нещо се прилича. И аз не ги харесвам. Сделките на всяка цена и аз не ги харесвам прекъснахте. Не, много на място ме прекъсна. Много често един от най-задаваните въпроси на хората е: какво се случва с пазара? Къде сме сега?" Ама то сега е бум, не купувайте и и чакайте, нали, да се спука пазара, нали да се спука балона И нали Това е, мога... това е много добър въпрос между другото, ще ми зададеш какво ще се случи с пазара, Не, ще спука да българата. Да Просто а, в, а, след малко ще дадем думата на господин Шомов да го впитаме дали според него сега е подходящ момент да се купува имот за лично ползване или е по-добре да се отложи в някакъв по-благоприятен момент. Защото много голяма част от купувачите в момента това има въпроса да изчакам ли, кое да изчакаш, пазара да се среди, колко трябва да се средне този пазар, че да купиш. Ако пазара в момента не ти е подходящ, колко, колко трябва да стане подходящ пазар? Има много филтри, през които трябва да пречупиш нуждата си. А, и ако водещото е а, сриването на пазара, ами ти не си готов за покупка, очевидно. Поне според мен. Да, да кажа ли коя дата сме днес и на. Кажи, койде? те хората знаят, че предварително. Да, окей. Okay. Днес ние на 25 януари. Да. 2023 година. Да. Вече. Знаете ли, с Шомата имаме обща сделка. Днес ми излезе известия за сделка, която съм направил в същия квартал. Давам параметри 88 квадратни метра апартамент. На втория етаж Тухла. Кварталът е един от най-предпочитаните софийски квартали. Пресечка на Ивана Сен. Това е в Яворов, точно до Орлов мост. И без недостатъци. Не гледа към, Цар, към цари Градско, не гледа към Евлоги, не гледа към Ивана Сен, гледа към вътрешен двор, хубав етаж, защото няма, няма асансьор операцията на втория етаж, 88 квадратни метра, три стаи и кухня. Колко струва днес този апартамент? Ми. Зависи от състоянието, в което се намира обаче. За над гробница. Приеми, че апартамента, аз винаги ги разглеждам, тотал още. Тоест, всичко трябва да ремонтираш, за да са съпоставими. 88 квадрата ще има 200 хиляди. 88 квадрата. 200 хиляди евро, да. добре. Ако е гробница. Добре. Колко, no, no, Колко... 50, бих Колко... Колко е струвал този апартамент в 2016 година, според вас? 2016, Ако 100. 100... 100. Купихме го на 87 хиляди евро. Знаете ли, че тогава за тази изделка много хора казаха Вие сте луди, чакай сега ти луд си, той сега пазара ще се спука и така нататък и за да не си мислят нали, че а, тук в момента в а, този подкаст ние си говорим за, и надуваме пазара на имоти и така нататък, аз не съм фен на растящите цени. Заявявам го <gut> напълно отговорно, аз не искам цените да растат, аз искам спокоен пазар. Този апартамент се ремонтира и се продаде. Участвах в целият процес. Той .е. знам на колко е купен, знам на колко е продаден. Знаете ли на колко го продавахме ремонтиран? И колко време ми отне, защото и тогава имаше хора, вие удили сте на тази цена, ама защо а, си запазил паркета, защо не си сложил ламинат, не си сложил плочки и така нататък и така нататък. Ремонта беше добър. Супер добре направен. Знаете ли за колко го продавахме? Тук може би трябва да отбележим, че винаги има едни хора, които казват, вие удили сте. И те просто а, те са шумасни е шу... е. хора може би се индикация че сделката е добра. Аз не бих. Знаете каква е моята индикация. Моята индикация е много проста и тук пак се връщам на това което говорихме. Не трябва да се правят сделки на всяка цена. Mm -hmm. Когато правиш сделка ти трябва да имаш поне три основни параметъра с които да влезеш тази сделка. Трябва да. да знаеш първо какво искаш. Трябва да имаш план б. Какво става ако не го продам. Мога ли да го отдам под найем? Мога ли изкарвам пари от той имот или той за мен ще е тотален пасив и ще ми струва пари? Данъци, такса смета, лихви по ипотеки, пропуснати ползи да. и така нататък. Другия критерий. Какъв обем искам? Да, за някои печалба от сорта на 30 000 евро за една година са супер много пари, но за господина посредата, който. Това му е прехраната той от вас изкарва парите и знае че тази година неговите пари ако той не прави абсолютно нищо бъдат затворени в някаква инвестиция ще му носят определена доходност. Той трябва да сравни дали влизайки в тази сделка ще получи същото и колко нерви ще му струва да, това нещо. Да, После може да си говорим и а, нали през какви нерви минава един инвеститор с а, съседи и така нататък. Това е втория критерий, обема. <сък> това е втория критерий. Го преди малко това си го засегнах. Да, окей, да, okay, да, да, да не изпадам повече в, в такива подробности, но това са част от параметрите, за които според мен всеки трябва да е готов, влизайки в една сделка, за да не разчита на, а, на тая... Айде, няма, той не е и подробност, а на това, то прословут постуват, какво да. ще се случи с пазара. Всички искаме да расте нагоре и, нали? да, да изкарваме пари без да си мръднем пръста, но какво става като тръгне надолу? Последните няколко години гледаме само така. Да. Ама готови ли сме за надолу? Та апартамента, а, да се върнем на него, знаете ли на колко го продава? Не. Предположете. 130. Ми... След ремонт ли е апартамент? Да, след ремонт. Как са общите части? прилични миришат на кисело зелено, да, това е нали, <сък> стандартно. Ходих <сък> при това пръсках нали, парфюмиране, за, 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 да, за да, тушира малко тази миризма, но Аз бих прилични Над 200 със сигурност. Ами, продавахме го на 140 и нещо, 146 или 143. Вау. Само да кажа, това беше брутална цена за този пазар. Това при колко време? Ми, 2016, 2016-17-серта. Аз мисля, за... Не, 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 бърза продаж. Нали, смисъл mm -hmm. не е, не е бавено. Нали? Mm -hmm. Нормален mm -hmm. ремонт и продаж, mm -hmm. колкото време mm -hmm. тази е от него. Mm -hmm. И всички казаха, вие удили сте на този апартамент на, mm -hmm. толкова пари, да му искате толкова пари mm -hmm. и така нататък. Но, сега като гледаме назад, си е каза ти Защо го продавахме <laughs> тогава? Да, на мен е един от най-големите проблеми, сигурен съм всички брокери и така всички yeah. участници на пазара, които обикалят а, и са града, в който инвестират. Аз във всяка сграда виждам пропуснати ползи. Гледам, тук е 6 евро, там 800 евро, 1000 евро. И в момента тук сме вече близко до. Нали снимаме в квартал, който вече цените. Само преди две, две години бяха 800 и евро на квадратна метра средна цена. В момента средните цени на зелено са между 1400 и 1600 евро на квадрата метър. Студентски граната. Малинова долина визирам аз. Да, да обърнем Протал. малко погледа, от посока клиент към брокер. А, за да... защото от история в история да не... Ицо, вие имате тясна връзка двамата, смисъл като казвам тясна връзка и излизаме от всички неща, които могат да се ползват за хахо хихи. Отесня последните... последните... Три години, сигурно, горе-долу. Две-три години. А, а въпросът ми е като клиент, mm. което кое спечели в Митко и ти за всеки един клиент ли имаш подобно а, отношение и поведение. В смисъл, това може вие. Два е, реално да. Като първо, ти ми е интересно, защото повечето хора, които гледат подкаста, едно от най-трудните неща, които могат да правиш на този пазар, е да си избереш професионалист, с който да работиш. -hmm. Защото в нашия бизнес, за жалост, има много хора, които а, не дават необходимата стоеност срещу парите, които взимат. Е, Аз ще ти дам един много хубав пример, между другото. И, и затова, според мен, ще е от полза Това, да. ти, като, ти, който работиш професионално -hmm. с, в, в, в сътрудничество с брокер на недвижими имоти. Mm. Кои бяха за тебе нещата, които mm. успяха да изкарат метко над конкуренцията? Вчера ми звъни един брокер Ми казва, Христо Шомов, вие ли сте? Да, аз съм. Здравейте. Така, здравейте, търсите ли се още достаен апартамент в младост? се. Аз нито търся апартамент в младост, нито двустаен. Аз търся много, нали, смисъл, тотално. Да. Или вече си купихте, нали? Такъв, такъв беше въпросът. Да. Аз казах, ми, купих си, Мерси. Няма какво да говорим повече, смисъл. Този човек, нали, очевидно, тотално не знае какво правя и кой съм. А... Тренира се студенти, обажда Просто, просто най-вероятно, някаква база данни там му влязва да. и, да. и действа. А... Митко работи с, не знам, абе, сигурно са доста над 100 клиента. Предполагам, повече са сигурно. А, усещането, когато аз му се обаждам за каквото и да било, е се едно работи с двама клиента и аз съм един от тия двама клиента. Това е талон за мене за услуга, която трябва, този еталон трябва да бъде абсолютно навсякъде. В смисъл, ти трябва да, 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 имаш усещането, че този човек е тотално погълнат от твойто, твоята мисия. От твоите нужди. Твоите нужди, твоята мисия, това, което ти търсиш и това, което ти желаеш и харесваш, той да го разбира по-добре, отколкото ти го разбираш. Аз имам това усещане. Това усещане, с, когато работим с Димитър и когато комуникираме изобщо. и най-вероятно усещането ми не е много а, далече от реалността. В смисъл той наистина знае много добре аз какво търса, как, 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 ако щеш и някакви вече конкретики параметри, печалби, а, всички как да кажа, всички аспекти по една, по една сделка. А, и ти просто не можеш да не... Искаш да работиш с такъв човек. Нали, то просто е. А, другото, което е, нали, когато м става въпрос за продажби, а, аз, понеже имам селс в, в моя профил, така да се каже, аз го виждам колко просто е, ме пребива в това отношение, колко по-добър е в това отношение. И. Така че за мен. е просто беше много лесен този избор да, да, да работим по този начин. на, първо, на първо място е отдаден и на второ място той покрива твои а, дефицити. В селс. Ами, не знам дефицити дали може да се, да се определят, но то е моето острие, селс острие, нали? така, да. така можем да го определим. Да. Ам, да, и много повече мога да кажа за това, нали? За него. Специално Я ще спра да ти купуват имотите. Но, <сък> а, но да кажем, че ние работим в една много приятна за мене симбиоза, която от моята гледна точка изглежда много хармонична. И а, аз правя едни прилични имоти, бих казал дори добри, пък а, той ги. Само, и също другото нещо, което списание, е много важно. Нали? Да. Прилични имоти за списание, скромнички. И, и другото нещо е, че той, аз винаги се съветвам с него. Той е един от хората, с които винаги се съветвам. И винаги разсъждаваме заедно. Ако ти каже, какво, това е трудно се и как се случва. Или... Така че той ми е много съществена има ли, от... ли, се, от... има ли се случай, в който примерно ти да видиш потенциал в даден имот и той ти каже, тук по-скоро Имал съм всякакви случаи, включително аз съм виждал потенциал и той ми е казал я по-спокойно. А... И в този случай, какво не се учеш? Не се само. само Вътрешния да си глас се слушаш или професионалист? Е, слушам, слушам всички гласове и а, накрая, те накрая тегла чертата. Имало е моменти, в които съм се доверявал така. М въпреки, че моя вътрешен глас ми е казвал м сега, това е много относително, разбира се. Не е било на крайни някакви степени, защото те нещата не са черно-бели, но, но се е случвало да аз да не съм толкова съгласен с него, но той, да, но той да ме убеди с аргументи. И е бил прав. Това е едно много голямо признание. Да. Аз а, много се радвам точно такъв, на такива мои клиенти, които нали в моменти, в които те не са. Окей, okay, с това, което им казвам, в... решават да ме послушат и след това не съжаляват. Защото в крайна сметка, както говорих малко по-рано, когато ползваш услугите на професионалист, ти си купуваш опита му, купуваш си уменията му и така нататък. Преди да почнеш да работиш в Явлена, работи ли се друга професия, която е свързана, примерно с продажбения процес, в сферата на услугите или нещо, което е близко до професията, брокер. Аз преди да започна в Явлена, бях брокер на друго място, но просто последвах а, всъщност от лоялност към работодателите си, към менеджера си, се преместих в Явлена, защото те отидоха в Явлена. И аз, нали, за мен, за мен те взаимоотношения са много силни. А, изпадам в крайности и просто последвах хората, с които работя и зато така попаднах в Явлена. Преди това работил ли съм нещо близко до, а, до, до брокерството? Не бих казал, но аз напълно осъзнато започнах да се занимавам с това нещо. Аз исках да се занимавам с, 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 с този тип бизнес и за разлика от много колеги, които а, се появяват, понеже аз си търся, а, увеличавам екипа си в момента, непрекъснато правя интервюта. И най-странно ми е някой като ми каже, като го питам, нали, какво, какво те мотивира да кандидатстваш за тази позиция, като чуя, еми, човек търси си работа. Трябват ми пари. Еми, на грешното място. няма да стане на грешното място си. Да. Занимавал съм се с други дейности в сферата на услугите, но тук отварям една скоба, аз започнах да занимавам с тази професия още в първи курс. Тогава съм бил на, не знам, 19 години, може би. Така че при това, какъв опит може да има а, едно. Аз съм да, бил дете наистина. Да, да, да. Занимавал съм се с работил съм по заведения. Да, там също съм се раздавал на макс. Там се вариха страшно много пари, а, нали ако сравня какво работеха мои приятели на 16-17 години, какво съм работил аз и колко пари съм изкарвал. Това е един много такъв, една спирала, която те въвлича и ти много трудно може да се откъснеш. В студентските си години, аз включително лятото съм ходил на студентски бригади и там, там пък а, е същото, само че в долари. И американците почитат тая професия. Нали? Така че сферата на услугите и бизнеса много са ми помогнали в, в те успехи, които така съм успял да постигна в този бизнес. Отношението ти към клиента, нещо, което го усещаш, в смисъл нещо, което идва отвътре ли е или нещо, което те научиха? Въпросът ми е, защото. А, виж какво каза Ицу. Ицу каза дори и 100 клиента да има, аз имам чувство, че той има двама клиента и аз съм основния. Тоест, клиента ти, ти си винаги достъпен за клиента, винаги покриваш нуждите му и така нататък. А, само да мъкна, нали? Аз, в смисъл не че, не, че ме дели с някого. Просто знам, че има и други сделки. да, да. да това е което искам Обаче, да кажа, обаче, твоите сделки не кутат заради другите сделки. <сълт> не, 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 <сълт> Няма, примерно, не, да ти кажа, аз тук имам един, който би имал по-голяма комисионна плаща, сега чакай Виж, а, ще го обобща по някакъв начин, за да дам и някакъв модел, да, да е полезно за цялата аудитория, да. за брокери, за купувачи, продавачи и така нататък. А не да изтъквам себе си като професионалист. За мен има няколко важни неща. Първо, с а, а, Шомата каза, постигнахме симбиоза, аз бих го нарекал синергия. Двамата, заедно, успяваме да постигнем по-високи резултати. Това е първото нещо. Второто нещо, имаме една и съща цел. Ако има различна цел, няма как да вървим в една и съща посока. Трето нещо. Дългосрочно и дългосрочно, извинявам. И дългосрочно да. дългосрочно, да. Аз на всеки един клиент не гледам за конкретната сделка, която ще направим, а за следващите 10, които ни предстоят. Дори той да не иска да купува, да. неговото обкръжение са хора, които искат да купят и продадат имот, но това са вече брокерски детали и така нататък. Да. А, но по-същественото е, че за мен е, изключително важно емоционално да си паснем с човека, да имаме еднакви възгледи и морал по отношение на сделките. И другото нещо е, че всъщност аз в годините съм успял да, да, да изградя една система от работа, така че когато той или който и да е ми извънне, аз да мога да реагирам, нали, Истината е, че аз имам ограничено време, трябва да го разпределям по някакъв начин, да. но част от активностите ми, благодарение на, а, на това, че съм попаднал в, а, в организация, в която има установени принципи, много от така мръсните процеси на мен ми отпадат като, като ангажимент. Тоест, имам адвокат, който проверява документите и подготвя сделката и движи целият нали, целия процес да. на сделката. А, имам колеги, които непрекъснато търсят и, и така... А, водят един, напълнят една много сериозна фу, фуния с, с дейности. И административни дейности, включително с които а, много брокери не могат да се справят, особено нали, ако си One Man Show. Така че да. а, това, е, това, е, истината и по-същественото всъщност, ако трябва да загървим всичките тези неща, които са полезни на брокерите и да кажа какво е важно за клиента. Аз когато започвам да работя с един купувач, директно го питам. Какво трябва да направя за теб, за да останеш доволен? Като изключи мала баба приказките, нали, защото много често брокерите обясняваме и, и ги чуваме ежедневно, ние имаме адвокат, ние ще снимаме апартамента, ние ще го качим в интернет. И човека от сещи казва, и какво като? Ние оттам се запознахме. Ти се обади по моята оферта от интернет, ти видя моите снимки, каква е твоята добавена стоеност? Аз, например, като професионалист, аз мога да си свърша цялата работа абсолютно сам мога да си намеря, да си договоря условията, мога да си кача обявата, мога да... Целият процес мога да го мина без да, да ми помогне абсолютно никой. Но въпреки това, ако дойде брокер и ми, донесе добрата сделка, с удоволствие ще му платя колкото иска. И всъщност при много инвеститори това е въпроса. Той не иска ти да му проверяваш документи, да му водиш да. преговори, да му казваш на колко ще се продаде апартамента. Той само като види апартамента... Знае на а, колко ще му струва за да, за да го направи и да го изпласкат на си коя корица на, а, на, на списания за имоти. Факт. Били си платил комисион на някой брокер? Със сигурност, ако му занесеш офертата, защото само ти знаеш за а, този човек, който иска да си продава въпросния апартамент и го няма на пазара и цифрите му излизат, защо да не ти плати? Да. Да, и това е. Това са нещата, които мисля, че а, могат да са полезни на всички. 100%. Смисъл за мен е а, именно тази симбиоза между а, брокера и между клиента е едно от най-важните най неща, които много хора подценяват. Защото, за мисли са, всички караме коли. И, примерно, в някакъв момент не се е налагало да се допитаме за сервис. Или да се допитаме за заболекар. Или, примерно, да се допитаме без да някаква услуга. А като дойде време да си продаваме имотите, първото нещо, което правим, е, примерно да ги хвърлим някъде или да почнем да звъним по обяви. Защото тук говорим за грешки, които в смисъл може да ги допусне купувача, заради това, че не е направил добър избор на брокер. Той влиза вътре, почва да звъни, попада на мене, попада на митко. Ако не те ти звънни купуваш директно по обява, ти интереси е защитаваш. Много ясно на продавача. Ти вече си почнал да работиш с него. Или, примерно, ти като почне да търсиш имот за него, който е подходящ за него, че интерес се защитаваш. Обаче, тук искам да. С това видео, на първо място искам да обърна погледа към това как да си избереш брокер. И на второ място вече ще обърнем погледа на това как да станеш добър брокер. Защото, според мен, всеки може да стане добър брокер. И ти можеш да станеш много добър брокер. А, аз между другото бих казал, благодаря ти за което, а, аз бих казал между другото тук в отношението на това как да си изберем брокер, че а, е много важно брокерът Ни да гори в, мисията, в нашата мисия. Когато говорим за инвестиране, нали, как е най-лесният начин да, да гори този брокер в тази наша мисия? Еми най-лесният е той да инвестира в имота, да. Това е най-лесното нещо, което се случва. И... Тъй като митко го прави, а, ние тотално си говорим на един език. Затова той знае всъщност всички подробности по инвестирането и съответно, а, знае коя, знае как една сделка. Знае защо една сделка е добра, и защо една сделка не е добра за някой като мен. Именно. А. а всъщност това, което каза за това, че хората търсят препоръки за сервизи и за... за а, така, така, да. Тук е много забавно, защото всъщност ти отиваш на професионален заболекар или на професионален а, тенекиджия или... Професи... Не знам. пращаш на някой да ти свърши нещо за... И, за нещо, което е много по... как да кажа, за някаква по-малка стоеност. А когато да. говорим за имота, който има огромна стоеност, елепа напоследък, а... Хората са изключително незапознати и безотговорни. В смисъл, което ги прави, без... незапознателността ги те прави безотговорен спрямо от твоя актив. И това е малко. Като, като каза, последно време имота има огромна стоеност. Искате да ви кажа един вид? А, чух, че живота в София бил много скъп. Не бе, не, въобще не е скъп. Скъп е само ако си падаш по и прехрана. Да. <laughs> а... Моя любим вид за брокери, знаете ли кой е? Прибиха брокер на тихо, но комуникативно място. <laughs> на тихо, но много комуникативно, -комуникативно място. Това... това ли Да, това между другото винаги, е, това винаги е ми отваря нещо. много... <laughs> Ей, това е следващото нещо. Виж човек, ние абсолютно, за... така и с делките, само като го погледна, знам какво си мисли и и с на, да работи на честота. Да. Не е да. необходимо да ми казва каквото и да е. и сега тук примерно да, а, да, да си сложиш калцонин. Примерно казвам, което да. е нали, недопустимо да, да влезеш в апартамент без да си в бошко да. Но а, някакви такива древни детайли. За мен това е супер важно в взаимоотношенията брокер а, нали, съответно. Имаш ли имаш ли клиенти с които да работиш, с които като майндсет не се пасват? Не. А моля ли си? Не бъдиш. защото аз Но... в началото, като бях брокер, първите години, а, за мен всяка една стотинка беше важна. Буквално, като си отворих протоколнето, разбирах кога е края. Края на живота идва след 200 лева. Разбираш, имам тия 200 лева и живота приключва, защото нямам други пари. И тогава, примерно, съм си... Тогава съм а, загърбал себе си и съм приемал поръчки от хора, които не са държали, примерно, уважително към мене или, примерно, съм ме чувствал като обслужващ персонал, да речем, сервитьорка или нещо такова. И обаче с течение на времето, когато колкото по-добър ставах, толкова повече елиминирах тия хора и в един момент видях наистина, че този филтър да ги махнеш тия хора прави процеса още по-приятен за теб. Това е, това е едно от най-хубавите неща на нашата професия, защото аз на, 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 на това, с което се занимаваме, ние гледам като на собствен бизнес. Без значение дали работиш в да, агенция, дали да. си собственик на агенция и така нататък, да. ти всъщност възнагражденията в нашия бизнес са убийствено високи. Да, каквото и да си говорим, в много ситуации някакви хора си плащат напълно за, така, за почти никакви положени усилия от страна на някой, така че за мен е изключително важно хората осъзнато да ползват услугите на брокери и такива брокери, които знаят какво правят. Но по отношение на, на, на майндсета и на настройката с клиента няма как да сте на различна, на различна вълна. Недопустимо. Няма но, как да правим сделки. В началото, в началото аз го правих с някои клиенти, просто за да взема комисионна. Много е трудно, когато, когато нямаш 5 лева в джоба, да правиш планове за милиони. Да, да. Просто да. е трудно. Да. И бизнес. Не е невъзможно, но просто е по-трудно, отколкото. А, а отколко, това, това, между откол. другото, е едно от нещата, които изхвърлят много хора от нашия бизнес, са разочаровани, защото, примерно, той влиза в бизнеса и като няма. Желанието и мотивацията да остане в него по дълго време, той не стига до този момент, в който има възможността да си избира клиента. Може Ама би той е също и с грешни инвеститор. очаквания. извинявайте. Не, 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 точно така. А, освен грешните очаквания, а, това е също и с инвеститорите, не само с, с нашия бизнес, защото нашия бизнес не е, на, а, не е на заплата. Почти никой не работи на твърда заплата, но също и е с този човек, който в момента между нас разказва на хората как прави сделки и как те стават реалност. Той също няма заплата. Да. Той влага, освен времето си, защото брокерите влагаме основно а, с какво сме полезни на нашите хора, с нашето време, с ноу-хауто, което имаме, което споделяме, оперативните работи, които правим за тях и така нататък. Но не го правим за заплата. Това е нашата инвестиция. Доколкото инвестицията, която прави един инвеститор в имоти, освен нещата, които изброих, той вкарва и пари. Защото на базата на биото моите или неговите компетенции, то човек трябва да набие в една сделка няколко стотин хиляди евро, допълнително няколко десетки хиляди евро да го изремонтира, цялото напрежение около целият този процес и накрая да се надява на някаква печалба. И да го реализира. Евентуално. Да, да се надява на някаква печалба. Да. Така че брокерството е бизнес. На интервютата, когато интервюирам хора за екипа ми, им казвам някои важни неща. Освен нали, да знам защо влиза в този бизнес, първо им казвам, няма твърда заплата, ще има празни месеци, какво ще правиш в този период, защото аз не искам хора, които искат да правят сделки на всяка цена, и те трябва да са подготвени. Защото аз и ти в момента, хора, които сме десетина години в бизнеса и така нататък ние много време сме бутали, нали, понеже офиса ми е на черни връх, аз всеки път, като интервюирам някой, си представям как той бута колелото нагоре по черни връх, докато се качи в лозанец. Това е също и в нашата професия в началото, да. както и на инвеститора. В да, началото да. дай, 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 развалени сделки, хора са с различни настройки и Не после е обаче бизнесът е бута. Точно така. После бизнесът е бута. Ти достигаш едно ниво, в което можеш да си избираш и да правиш сделки с хора, които са ти приятни, имат един майндсет, може да избираш по-високо ценови сделки, а, сделки нишови, които ти допадат и така нататък. Най-хубавото нещо на това, знаете ли кое? Че когато избираш клиент, с който ти е приятно да работиш, Клиента също разбира, че на тебе ти е приятно да работиш с него, защото услугата, която му даваш, носи също много голямо удовлетвореност за него. Защото, примерно, представи си да работиш за някой, който не те уважава или примерно се държи по някакъв гален начин с тебе, ти 100% и твой начин на работа ще е такъв, че той пряко или индиректно, той ще усети, че Абе, това момче не ме харесва. Ако ме на тъмно, може да ме наби. <laughs> да. И, и това нещо още повече усилва коефициента на полезно действие, защото един човек като усети, че се върши работа с сърце, възможността да предложи решенията ти на някой в нужда, е много по-голяма, отколкото да си претупал някой, за да стигнеш до комисионната. И тук не, не случайно казвам, не вмъквам коефициент на полезно действие, защото когато а, работиш на всяка цена, обслужваш много хора, изкарваш някакви пари, обаче добавената стоеност в нашата професия, именно доволен клиент да те препоръча на, на негов приятел, при тебе е на много ниско ниво. И на тебе всеки клиент ти струва прекалено много пари. Да генерираш всеки следващ клиент. Ицо преди да те загубим, искаш да се вмъкнеш в разговора. Да. Да, да добавиш нещо, примерно, защото като, като тръгнеш, ще поговорим за, за дисциплината и за мотивацията. И а, ако искаш, може да, да ми кажеш, според тебе, кое може да мотивира един търговец, освен, освен финансовото изражение, защото сега парите могат да му мотивират мен, ако знам какво има за тях. Защото аз много пъти съм говорил на колегите, примерно представи си, че тук на маста, сега слагаме 1 милион и ти казвам, виж ги и ги, ги пипни, нали, порадва им се и ти примерно можеш да направиш една снимка с тях или такова да, да им се порадваш на физическото измерение на парите. Обаче точно след една минута еофорията ще е свършила, защото ти не можеш да видиш какъв е еквивалентен. И, и ти трябва да имаш някаква друга мотивация. Той ще трябва да знаеш за кого да ги похарчиш парите. Като махнем парите на страна, <сът> Какви неща може да ти помагат с дисциплината и с мотивацията, според тебе в ежедневието на един селс човек? И първо бих ти казал, че аз като цяло а, срещу лоялност получа, давам също лоялност. Мисля такъв, че аз обичам да правя повече сделки с някой, който ми е харесал как съм направил сделка и съответно също така обичам да го препоръчвам. Около мене има един кръг от инвеститори, които харесват да работят с а, а, хора, които са адекватни и са. Знаем за какво става. Да. Просто. Така че, то, кога, особено в, в, нашата, в нашия пазар, а, в който добрия брокер веднага се, веднага се вижда и раз, се разбира, че той е такъв, а, той много лесно може да, да експандне, така да се каже, на, на прост български язик. А, така че, това е нещо, което с удоволствие един инвеститор би направил поне в, моя, в мое лице за един брокер, а, а иначе а, по отношение на личностни качества, за което всъщност ти ме питаш, а, то е такова в смисъл, ние, ами, Честно да ти кажа, аз лично най-много уча от хората. Не уча най-много от книгите, аз уча най-много от хората. И много обичам да си взимам някакви неща, така че ми се иска да, да вярвам, че и от мен някой си взима някакви работи. А, така че в това отношение и конкретно с Митко съм взел някакви неща от Митко и всъщност аз знам просто, на, за, че мога да разчитам и, и имам точни очаквания към него, които м се оправдават и се случват нещата по начина, по който аз съм си представил, че се случват. Така че а, пожелавам на всеки един в моите обувки да, да се чувства по начина, по който аз се чувствам. Уникална препоръка трябва да му пътя. А, вие тук е тия пари които ги разменихте преди малко не, не бяха. Ли... Аз се тръгвам момчета. много ми беше приятно обаче Добре. следващата сделка трябва да се случва. Така, за че... втората участие. Беше ми много приятно. Ела ми тачи. Вече Ицу изчезна няма го като штракваме с пръст. А, сега времето е време да обърнем поглед към а, това, с което анонсирах твоето представяне аз, именно, че си най-добрия брокер на Евлена. Аз казвам най-добър, защото имаш най-голям обем сделки. Мене броя сделки не ме интересува, ме ме интересува обема. Защото в края на месеца, като се прибереш в къщи и не казваш, е, този месец си имам 14 сделки, чувствам се много добре, ми казваш, изкарах 10 бона, чувствам се много добре. Успеха си го измерваме в а, ОБЕМ. Как и колко пъти подред печелиш наградата ОБЕМ в Явлена и колко човека сте в Явлена? Първо, аз съм в Явлена вече, може би, 10, от 2014 съм в, в агенцията и не съм най-добрия брокер. Първо това ще кажа. Не съм най-добрия брокер. Няма как да. А, да, да кажем, кой е най-добър на база приходите, кои, които е генерирал. И противно. Нали, тук малко ще ти противореча за броя сделки, но за мен това е много ясен показател, защото а, още утре може да влезе на някой брокер, който да, да изкара повече приходи от да, мен, защото мол. Е, да, Направила сделката на живота си да. и повече от този човек нищо. Така че за мен е много комплексно, когато измерваме това нещо и със сигурност не съм най-добрия. Uh, явлена агенция с традиции, 30 години се занимава с това, което аз правя едва uh, десетина малко повече от 10 години, така че uh, има изключително компетентни хора в раз... така изключително голям спектър от, uh, от сделки. Аз съм фокусиран върху uh, сделки с uh, жилищни имоти, работа с инвеститори, строителни предприемачи, uh, пипам почти всяка една материя на бизнеса, но в явление имаме хора, които работят само парцели. Те са да. много добри в това нещо. Да. Имаме хора, които пипат само къщи. Имаме хора, които се занимават само с бизнес имоти. Имаме хора, които са супер добре запознати и са едни от най-големите експерти в, а, в България, примерно за, за вейта имоти, които са, а, да кажем, фотоволтейци. Да. Хора, които не може да ги пипнеш. Така че много е. Много е подвеждащо да кажем, Добре. това е най-добрия, защото тази година му даваха или там еди си колко години вече. Най-добрия го в сегмента си. Вед стига с това най-добрия човек. Не съм най-добрия. Чакай малко, ти получаваш награда, която явлена ти е дава. Това не си е, ни ти я дал аз, нито те, те, казват, че си най-добрия. Не казваш, че... че съм най-добрия, че съм човека, който, е, който има най-добри, най параметри, нали? Дай да не изпадаме а, в детайли. Така да. че не може да кажем, че съм най-добрия. Добър съм адекватен съм. Okay. Знам какво правя. Скромен направ... си. А, благодаря. Коя зори? Не съм го направил само веднъж няколко пъти риби съм. Аз вярвам аз съм много емоционален. И... Питам, питам защото да. не ли, ние търговците обикновено сме с по такова его. Да. А ти. Но... Ами туширам го. Да нямам такова не е силно. Изяване. Управляваш го. Но не знам дали го управлявам но пък при мен е. А... Няма го, това е го, дай да съм най-добрия, нали? да го демонстрирам, че съм, съм най-добрия, а по-скоро искам да го докажа и а, при мен тази спортната злоба има. Аз съм спортист. Да, за мен това е, това е различно от тегото, нали? защото има хора, които не са най-добрите, но ще кажат, че са най-добрите. Няма да имат награда, че са най-добрите, но ще кажат, нали? ще си измислят а, параметри, по които са най-добри и така нататък, но това нещо... не е моя черта. Аз а, сега, следващия ми въпрос е за, за това, кои стъпки правят успешен, защото вече обръщаме погледа повече към нашата професия и, и целим да повече да хванем вниманието на колегите, които имат малко mm -hmm. или никакъв опит. А, и следващия ми въпрос е, кое да направи успешен, защото в началото, като си почнал професията, най-вероятно успеха не да преследва от ден едно. Аз много добре помня моето начало и имаше ини 4 месеца, за които аз изкарах 200 лева. No. И въпреки, че бяха преди 10 години, ми се наложи тогава менеджера ми да ми помогне с пари да си платя единия найем и жена ми да плати втория найем изцяло. И а, това, което за мен беше изключително смазващо. В смисъл чисто ментално, емоционално. аз не обичам някой да ми плаща сметките. И помня колко труден беше моя старт. Какъв беше твоя старт? И има ли някаква дисциплина, която имаш, някаква рутина от ежедневни дейности, които ти помагат да вървиш напред? То, много, много дълъг въпрос. Ще се опитам. Разбих го няма... на части. Да, ще го разбия на няколко части. Първо, какво значи успеха? Ако го разглеждаме от, от днешна гледна точка, гледайки назад, да. Аз може би съм в нали годините назад съм в някаква върхова форма но дали целите които съм си поставил са а, съм се извисил до тая а, до тая висота която искам бих казал не а, със сигурност имам много по големи амбиции отколкото това което в момента съм постигнал. то е времено то е а, някаква стъпка към а, към успеха който искам да постигна но Готиното в нашия бизнес е, че и не само в нашия бизнес, ние трябва да се радваме на ежедневните успехи. Ако върна лентата 10 години назад, а, един от първите успехи, примерно, беше а, първият клиент, който съм намерил. Един от успехите, на които съм се радвал е а, първата сделка. Първата, първата сделка ми беше найем. След И аз, това вече да. а, сделка с покупка-продажба, че си убедил някой клиент да работи само с теб, че този клиент ти се е доверил за следваща сделка. Така че а, в а, всичките те години до нали, на моето кариерно развитие, аз съм се радвал на най-те малките успехи, които са някакви активности, които ми носят нали, то голям успех, който, който примерно. Днес се радвам, че съм постигнал през изминалата година и вярвам, че тези неща са нещата, които ще ми помогнат да, да стигна там, на където съм. Да. Това е по отношение на успеха. Не знам дали Тоест, е. Успяваш да измерваш, ежеднев... смисъл, успяваш да задържаш ежедневните си постижения, смисъл да, да ги използваш като мотивация и като дисциплина за това, което трябва да направиш утре. От една страна, да, и от друга страна, аз знам какви са моите действия които трябва да правя така че да а, да постигам тези тези резултати които искам защото в началото на всяка кариера е много просто нали ние си мисляме ставаш брокер почваш да къртиш едни пари а в същото време ти много така много искрено разказа за ситуацията в която си бил и в годините аз съм видял много хора които са били в тази ситуация и за да останат в този бизнес а, а, са правили много саможертви с себе си с семействата си и успеха не е от, от днес за утре, той има, изисква супер много жертви и много отдаденост и постоянство, защото ако ти не беше издържал те няколко критични месеца, в момента нямаше да сме тук, нямаше да споделяме а, това, което знаем и по-важното нямаше да, а, да помагаш на, на други хора да, да правят успешни сделки с имоти и, и да обучаваш още повече, защото каза а, тук, нали, да, да да помогнем на, на колегите, които се чуят да. А, как да вържат двата края, да, и те, да, които да. искат да започват, дали да започват. Така че а, постоянство и дисциплина. Постоянство и дисциплина. Има а, аз винаги огромна част от видеята, които правя, са насочени към колеги, които нямат опит или имат малко опит, защото аз мятам, че в нашата професия има много потенциал и тя е един от пътищата, по който човек може да тръгне, ако иска да живее добре. Защото а, момента, в който осъзнаеш, че когато всичко зависи от тебе, както каза ти, въпреки че съм февлена, аз имам собствен бизнес, момента, в който го осъзнаеш това нещо за себе си, тогава почва наистина промяна ти да тръгнеш към добро. А, както знаеш, поне моята гледна точка е така, в смисъл познавам доста колеги, които работят некоректно. Така, най-общо да го кажа. И правят доста повече пари от много голяма част от колегите, които работят коректно. Това е едно от най-големите изкушения за един начинаещ брокер. Поради простата причина, че тръгвайки по некоректния път, той е много по-лесно може да изкара някакви пари. Обаче, вървейки по него, той ще ги изкарва прекалено кратко време. Поради простата причина, че ти работиш с лицето си. Ти не можеш да си позволиш да лъжиш и да мамиш цял живот и то да е без последствия. И в този момент, понеже ти каза, че имаш екип от 7 човека, колко е важно моралната система на тия хора, с които ти работиш? Защото според мен лош човек не може да е добър търговец. До момента с, с хора от екипа си съм се разделял. Не заради ниски резултати, а заради различия в морал. Така че а, това е едно от най-важните неща. Малко по-рано шомата, като беше тук, нали, коментирахме а, дали всеки път съм с, а, на, на едно и също ментално ниво с клиентите ми, дали сме в една насока, дали гледаме и така нататък, също и с екипа ти, с който работиш. Ако имате различия в характера, няма как да, а, няма как да продължите. Аз, може би, съм. А, освен, нали, че семейството ми ме е възпитало по този начин, но и аз гледам на хората, с които работи като семейство и моите ментори в лицето на Поли и Радо, защото толкова години работи с тях. Те са хора, които не биха направили компромис с сделка с на всяка цена и така нататък. И това нещо са го прехвърлили на мен. И прехвърлих го на мен, аз в момента го прехвърлям на седемте човека, които работят с мен. Вярвам, че всеки един от тях ще дойде момент, в който ще тръгне по своята пътека на, на успеха, на кариерно развитие и така нататък. И когато те обучават а, своите екипи, също нещо ще продължава напред. Така че, м едно от най-важните неща. Това е, това е изключително. А, каза, че не обичаш сделките на всяка цена и аз ти казах, че по това отношение си приличен. Защо не обичаш сделките на всяка цена? защото това са някакви къси пари, които искаш да вземеш сега. Те няма да, няма да ми помогнат да отида на следващото ниво, в което искам да отида. Ако направиш сделка на всяка цена, това означава, че правиш компромис с себе си. Веднъж, щом направиш компромис с себе си, това е една спирала. Ти като се качиш на тази спирала, ще продължиш да го правиш и ще ти е много трудно да излезнеш, докато не го осъзнаеш. Да. Това и... е сделката на всяка цена. Да. Дали, да. Аз ти казах от Дебе, Не гледам на клиентите си като Големи удари бягаме, като. Нали, а а има и нещо друго. Сделката на всяка цена в много, много често от случаите по-скоро няма да донесе резултата, който очаква клиента, което прекъсва твоята връзка с него. И ти като нямаш връзка с клиента си, в смисъл, обезмисля са цялата ти. цялата ти. целият ти труд. Това е, това е много субективно, но ще ти разкажа нещо, което. А, в годините проумях и за мен е наистина много важно искам ще да го споделя. Това е, това е моят начин на, на мислене. Нещо, което видях и ми помага да не правя сделки да. на всяка цена, и да не се изкушавам да, да, така да, да влезна в тази спирала. И то е, че всяко нещо се случва с причина. В най-трудните моменти, в които в които някоя сделка ми се разваля, Примерно, работил съм много време за тая сделка, трябва да го продам този имот или пък трябва да му намеря на този човек. Аз си казвам, че това нещо не се случва случайно. И наистина го вярвам много дълбоко, защото в годините сега ми е много по-лесно, гледайки назад, мога да си представя какво му е на нов брокер, който сега стартира или пък човек, който започва бизнеса си. Всяка една трудност него го отказва, доколкото аз съм видял неща назад в кариерата си, които сделката не се е случила, но благодарение на това, че не се е случила, след време аз съм имал много по-добри финансови а, резултати благодарение на тази развалена сделка. Случва ми се сделката се разваля, но пък успявам да, да го продам на по-висока цена, по-високо възнаграждение, оттам да ми излезне и следваща сделка, защото човека, който го е а, купил, трябва да продава имоти и така да. нататък. Просто нали, да не изпадам в а, конкретики, да, които няма да са да лесно да последими, да да да. но всяко нещо се случва с причина. А, каза, че обичаш спокойния пазар. Я ми кажа, защо? А, а след това ще задам въпроса, който... Щяхме да задаваме на господин Шомов, обаче го изпуснахме. Нищо. Защо обичаш спокойния базар? Повечето хора, които а, нас брокерите, си казват, а бе, тия, те, те надуват пазара. Значи, Митко, Митко и Нейчо са виновните, даже сега заради това го правят този подкаст, да могат още повече да надуват цените на емотите. А, повечето хора си мислят, че за нас е по-добре цените на емотите да растат безкрайно. Задавам ти риторичен за мен е въпрос, обаче за много голяма част от хората няма да е риторичен и, отговорът ти най-вероятно ще се препокрия до голяма част с моя отговор. Така че, защо спокойния пазар ти носи по-голямо удоволствие? Ми, няколко са нещата. Първото е, аз не искам да взема днеска 10 лева, а предпочитам да ги взимам за, за определен период, но да ги взимам на равни порции и да знам, че ще ги взимам, а не днеска да взема и да не знам утре дали изобщо ще ги има. Това е едната позиция. И другата е, че аз наистина съм проявявам емпатия и влизам в личния казус на всеки един клиент. Какви са моите клиенти? Едни искат да купят, други искат да продадат. Всеки са своите причини защо го прави това нещо. Да. На такъв пазар хора, които искат да си продадат имота, за да си купят друг, е изключително трудно. В момента имам такава сделка, две години я правя. Мой клиент чийто апартамент продавах на брутално висока цена според много хора преди две години. Добре, че не сключихме предварителен договор, защото трябваше да и намерим апартамент на жената, в който да се премести. Като продадеш днес и трябва да купиш утре или след 2-3 месеца, пазара последните няколко години е такъв, че той върви само нагоре. Да. И много често продаваме едно и после трябва да купим по-компромисен имот. За, за парите, за които сме продали а, нещо. Нали, става малко кон за кокошка. Същото и с, а, и с, и с продавача и с купувача, така че а, нали, тоя, тоя непрекъснат растеж на пазара не е здравословен. Знаеш ли защо ми харесва, защо търся Спокойния пазар? Защото в Спокойния пазар има много по голяма достъпност на жилищата и а... Повече хора могат да се изправени пред избора, дали да живеят под наем или, или да си купят имот. Докато в момента с тия темпове на нарастване на цените, възможността на хората да си купят личен имот намалява. Което автоматично натласка към западния модел, в който повечето хора живеят под наем. Което също си има своите плюсове. Нещо друго, което а, търся в спокойния пазар е да имаш условия да работиш. Защото колкото по-тега става пазара, примерно в момента влизаме в имотния портал, отваряме и виждаме, да речем, тук в квартала има 3000 оферти. Обаче от тия 3000 оферти, подходящи имоти за оглед няма. Защото, примерно, голяма част от тях са в процес на строителство или да речем, другите пък са прекалено стари или имотите имат а, някакви особености, като, примерно, от раз, разположение в сградата или някакви такива неща, които правят имота неинтересен за тебе. И пазара е затрупан с предложения, които обаче не са предложения, които някой иска да купи. И още едно нещо мога да допълня това, което каза. ФОМО. Fear of missing out. Голяма част от хората в момента правят сделка, или продават, или купуват, защото миналата година имаше само купувачи, които дай да не изпуснем пазара, нали? парите ще ни се стопят, тук съседа си купи апартамент, братовчет ми си купи апартамент, само аз не си купих, дай да купим на всяка цена. Това е нещо, което е супер неправилно и потиква хората към, към сделки и така, дай да не изпуснем, което допълнително балонизира всеки един пазар. Тази година го наблюдавам и с продавачите давай да не изпуснем високия пазар, давай да продаваме сега. Да продаваме, докато не се е да. пазара. В такива, в такива моменти, в а, такъв еуфоричен и нарастващ пазар, много трудно и много малко са хората, които могат да вземат правилното решение, без да са водени от емоцията. Емоцията е нещо страхотно, но тогава, когато тя е а, съпроводена от това имота наистина да ти харесва, да искаш да го купиш, да искаш да го притежаваш или другото изражение в това на интуицията. Защото човек, който при малко си тръгна, това е нещо, което е изключително силно при него и аз съм го видял в много сделки. Той има е изключително силна интуиция. Това е нещо на еуфоричен пазар трудно се случва, защото не може да преценим дали тая емоция е здравословна, дали е интуиция или е просто по-скоро това фомо, нали? Дай да не изпусне да, да, да. Дай, че друг ще го вземе. Да, или давай да продаваме, че утре ще са средни пазара. Че утре? Да, абсолютно не трябва да се основаваш на такива предположения и така догаху. Хората, хората, които продават без да има причина за продажбата, аз винаги съм ги молил просто да ни продават. Защото има хора, които се включват в пазара, просто защото цените са високи. И какво ще правиш и... тези пари после? А... Продаваш го и се чуеш. А... Никакъв отговор, разбираш, никакъв отговор. И, и виждаш ни хора, как примерно, рекламират и ни имоти. Като не могат да ги продадат, спират от реклама и ги пускат под найем. За мен е човек, който може да си го позволи това, той въобще не е имал място на пазара. Да, да, да. Това е нещо, между другото, понеже от си говорихме за InvestPro. Аз водя там модула за инвестиции в недвижими имоти. И Последните три години точно за това си говорим с хората. Много често инвеститорите инвестират в имот, вярвайки, че този пазар винаги ще продължава да нараства нагоре, опитвайки се да познаят дали сме в нарастващ пазар или вече в затихващ и цените ще се сриват и така нататък. Аз вярвам в един фундамент на пазара, в който ако ти разбираш от имоти, знаеш плюсовете, недостатъците а, и всички неща, от които зависи и се формира една цена и една стойност в един имот, ти няма как да сбъркаш. Ако трябва да продаваш с цел да купиш друг актив. Защото при нарастваш пазар, окей, okay, продаваш, радваш се, че си го продал на два пъти по-висока цена, от която си го купил, но честито... Стоиността на парите. Честито, освен на парите, ти трябва да купуваш на същата тая цена, дори нарастваща, защото като си вземеш, ще мине някакво време. Обратното, всички чакаме. Масовото чакане в момента е да се срине пазара. Еми, честито. Искам да ти кажа, че ако последните 4 години не си купим имот, ако си имал възможност, много важно условие, ако си имал възможност, когато цените тръгнат надолу, ти гарантирам, че ти отново няма го направиш. Заради страха. Аз ще чакам дъното. Аз ще чакам дъното да не се мина, сега да. купя. Така че, когато знаем и се връщам на, нали, на този фундамент, когато сме здраво стъпили на земята, пазаруваме разумно, влагайки нашото ноу-хау, дисциплина, умения и така нататък, все така, какво ще стане с пазар. Аз преди 3 години си купих личен имот за 140 000 евро, трестане апартамент, 100 квадрата и който миналата година имах възможност да реализирам на 230 000 евро. Защото имах някакви идеи в главата си, обаче тия идеи ми се поразминаха. А, за щастие имам второ дете, което ме задържа малко на газами. И там се поуспокоих. Обаче, докато коряхме плана за продажба с жена ми, и аз си казах, дай да видим какви са альтернативите, какво може да направим. И се оказа, че ако ние на цифри печелим доста, ще си върнем кредита и ще излезем с добра печалба след данъци. Обаче, ако искаме да вземем друг имот, на цифри ще направим същото нещо. В смисъл, ще ни трябва... В смисъл, същия нашия имот, ще не струва около 230-250 хиляди евро да купим подобен имот, да го докараме в същото състояние и така нататък. Няма нищо лошо в това, няма нищо лошо в това дори да го направите, ако имотът носи така една добавена стоеност за твоето семейство. Нека похарчи повече, ако можеш да си го позволиш, но този имот какво ще превъзхожда другия? Нищо, нищо. Какъв е смисъл да го правиш? Просто едно упражнение да, да балонизираме пазара, да даваме едни пари, защото всъщност много хора казват, е, тук сега брокерите взимат едни комисионни, но никой не се замисля всъщност, че сделката има едни съпътстващи разходи, които, освен брокерското възнаграждение, имаме и разходи, от които, от, примерно, ако брокерското възнаграждение може да за да да липсва, може да липсва, защото може да купим да. имота на някой наш приятел, и имаме разходи, които не може да избегнем местни данъци честито да. в София 3 бяха 2 и половина станаха 3 Да. Разходи за нотариус честито процент процент и половина да, да. разходи за учредяване на ипотека честито еди си колко такса вписване за учредяване на ипотеката и така нататък. Това са неща които оскъпяват имота и много често заменяме кон за кокошка. Какво би посъветвал? Представи си, че в момента аз съм купувач и сме в твоя офис. Софтбоксовите и камерите ги няма. А, митко, искам да си купя имот, обаче ще изчакам пазара да се срине. Добро решение е според тебе. Това, това е моя идея. Ами, виж, тук не бих си позволил да, да консултирам никой на база заявление от негова страна. Ако искаш да чакаш, чакай. Разбира се, няма, няма и да те убеждавам да го правиш сега. По-скоро, когато работя с, с клиент, бих се опитал да вникна каква е тази причина, защо на първо време иска да инвестира в имот. И ако той трябва да купи апартамент, за да задоволи жилищните си нужди, по-скоро тук вече бихме изпаднали в детайли и бих го консултирал дали да го прави или да не го прави. Защото най-простият въпрос, знаеш ли кой е директният въпрос, който би го питал? Колко трябва да падне пазара, за да влезеш в сделка? Ти знаеш ли? Ами, не знам, цените са по-добри. Добре, окей, това е първото нещо. За Зада... Задавам ти масови въпроси, които да, да, аз получавам. Да, да И сега ще ти да. отговоря. Първият ти отговор беше цените да са по-добри, нали така? Да. Следващия. От какво? И другото нещо. Колко време можеш да чакаш? Това са двата въпроса, които бих го попитал. Какво ще ми покажат тези въпроси? Първото нещо. Ако са по-добри от сега, добре, приема, че в момента средната цена в София е 1600 евро на квадрата метър. Ако ти утре видиш имот за 1300 евро на квадрата метър, ще откажеш Шук, ли тази да. да. Или ще чакаш. Категорично не трябва да купуваш никога имот, ако ще го направиш заради цената. Не си купуваш цена, купуваш си имот. Да. И следващото нещо. Аз ще чакам пазара. Да стане какво? Нагоре или надолу? Колко време? А, ако ще ми кажеш, че ще чакаме една година, еми човек, не знам в една година дали ще намериш по-ниска цена. Така че, по-скоро бих го посъветвал, дай да видим какви са параметрите от какъв имот се нуждаеш. Така че, ако излезне такова живота на пазара, да го вземеш. Но не трябва да в сделка само заради цената. За мен нещата, заради които трябва да влезеш в една сделка, са нуждите и възможностите. Да имаш нужда от това нещо, от този мод, и да имаш възможност да си го позволиш да го купиш. И това нещо не те вкара в някакъв преразход, ти да се чуеш да купиш киндер или ипотеката да платиш. Защото аз виждам много млади хора, които са примерно казвам млади хора, защото вече аз 36, гоня, възрастен човек съм. А, обаче хора, които са на по 22-3 години, които искат да купуват трестайни апартаменти, което лично според мен е грешка поради проста причина, нали, че създават предпоставки да имат семейства и така нататък. Mm -hmm. Според мен, водещата причина за покупката на един имот трябва да е нуждата. Когато ти имаш нужда да си купиш собствен имот, когато ти си сигурен, че ще оставаш да живееш в този град. Ако не си сигурен, че ще оставаш да живееш в този град, ще, ще го купуваш този имот. Да плащаш данъци и комисионни ли? Еми не, поживееш си под найем, няма да спечелиш толкова много с тия пари, които ще ги загубиш за 2-3 години найем. Не мислиш ли? Найма е едно страхотно нещо, не само за хора, които се чудят дали ще живеят в, в определен град, определено време и дали ще им допадне, но и за хора, които а, търсят а, качествен живот, защото а, предимствата на собствени имот са едни, а на найма са други. Свободата, която имаш в жилище под найем е невероятна. Това да не трябва да се занимаваш с, а, а, с управлението на всичко, което се случва по една сграда, с Поддръжката на един имот. С това да, да имаш свободата да се преместиш във всеки един момент в квартал, който ти харесва повече, да. гледка, която ти е по-приятна, да, да смениш атмосферата в апартамента. си. има по-луксозен, по-нелуксозен. Абсолютно. Защото ако в момента ти искаш да си останеш в твоя имот, обаче искаш да, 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 да смениш оборудването, защото вече ти е остаряло, имаш нови нужди заради второто детенце, с което се похвали и така нататък, ти трябва да биеж в момента. Няма да, да, да казвам. цифри, са да. десетки хиляди а, за довършителни работи и да, за апгрейди. Да. Доколкото също това нещо плюс-минус, защото в някои ситуации може да е минус, може да получиш те удобства, се в а, друг апартамент под найем. И тук вече идва въпроса дали купваме жилището като, а, като нещо, което ще задоволи нашите нужди, за да живеем цял живот в него. Защото несъмнено българина, като купува апартамент, гледа хоризонт 100 години. Да. Или от друга страна, го гледаме актив, който ще ни помогне да живеем по-добре. Защото аз не виждам нищо лошо в това да купиш апартамент и да живееш под найем твой, твой апартамент. Да си го пуснеш под наем. Точно така. И ти да си живееш под наем. За да не кажат, ама вие сега брокерите не казвате купувайте апартаменти. Не, не виждам нищо лошо в това да купиш друг актив, който да ти осигури начина на живот, който искаш. Без значение дали ще движим или не движим. При, на при всички положения, действието, което ще избереш, трябва да е обвързано с твоята дългосрочна цел. И ако... нужди. Да, и нужди, да. Защото ако дългосрочно ти не знаеш къде се намираш, не знаеш дали ще останеш тук или някъде другаде, ами не се закупуване. Поживей си под найем, докато малко ти олегне. Или да речем, вече си осъзнал, че ще живееш тук, обаче пазара е такъв, че Жилището ще струва 60% от месечния доход на семейството. Абе, поживей си под найем. Не се закупувай. Защото върху размера на ипотеката си ти не можеш да кажеш влияние. Лихвите се променят. Нагоре-надолу това, колкото и да не са искани, влияние върху това нещо нямаме. Обаче, както казахме, дали ще живееш в изток, в някой луксозен мезонет на последния етаж, или в някоя малка панелчица в надежда, има доста голяма разлика чисто финансово така че и най и покупката е добро решение аз се зададох този въпрос по скоро защото всеки купувач като ме пита сега ли е момента да купа виждам една такава надежда в очите му която по скоро чувам. Кажи ми не кажи ми не кажи ми че пазара ще се срине и аз не мога да правя прогнози за пазара на недвижими имоти на къде ще тръгне особено в един такъв динамичен свят който се намираме последните три години. Пазара дали ще се срине или не. Пожелавам на всеки да, да не се сриват неговия живот и неговите доходи, защото да. пазарите, ако продължават нагоре, а ако нашите доходи се сринат, какво да. като? Или пък обратно. И, и затова ти го, го зададах този въпрос, за да, за да видя твоята гледна точка. Кова е Въпреки, че при че си от 10 години в бизнеса с недвижими имоти, не очаквах да ми кажеш нещо, което се различава от. Моята гледна точка. В смисъл, плюс ти работиш с, с, с себе си. Ти си осъзнал, че ти си най-ценният си актив. И надо ли съвета ти ще абе, купувай, а, няма да се срени пазара или примерно абе, изчакай до година ще паднат цените. Тук винаги опираме до за мен на първо място до нуждата и на второ място до възможността. Защото ако нямаш нужда, примерно от Ерика си или имаш нужда от различен имот от това, което си мислиш, че имаш нужда. Защото много млади хора купуват големи имоти, а бутани от роднините, защото те им дадат такива съвети. Да. Обаче за мен това е супер грешка. Поддържаш по-, по голям имот, плащаш по-високи вноски и така нататък. Бе, купи си имот, който по отговаря на нуждите ти, а пък като дойде време, после ако трябва да го продаде този имот и ползвай парите като самоучастие за по-големия имот. Най-важното, на нали, мисля, че което трябва да си извадят хората като извод а, от това, което току-що дискутирахме, е, че трябва да мислят и не трябва да, а, да, да изпадат в крайности, да слушат моята гледна точка, твоята гледна точка или на баба си. Истината е, че те са хората, които а, ще, а, ще са пряко потърпевши от. А, това, което правят, и да, да дефинират правилно нуждата си и каква е тяхната стратегия за развитие следващата няколко години. Трябва, тря, за мен трябва да могат да живеят комфортно с решенията си. Абсолютно. Абсолютно. И да знаят, да знаят плюсовете и недостатъците на всяка една от тези стъпки. Защото много правилно каза, преди малко, не може да управляваме а, ипотеката си, ние не може да управляваме и доходите си. Ние смятаме, че цял живот всичко ще ни расте нагоре и цените на имотите и нашите доходи, но истината е, че на живота се случват а, неща върху които ние не може да а, да окажем така влияние. Единственото и... от което имаме контрол е това което правим в момента. Абсолютно. Искаш ли за финал. Да кажеш да обобщиш. Това което говорихме до момента. Е ти си човек това, ти си водиш, ти трябва да го обобщиш. Аз, аз финални думи финални <laughs> ми ще кажа обаче. А... Смисъл, тук може да вмъкнем, нали, че обмисляме едно бъдещо видео, в което нали, влезем малко повече в цифра и ще е по-насочено по към участниците на пазара на недвижими имоти. Няма да е толкова общо като... Окей, okay, ако трябва да го обобщя, целият ни разговор в, в няколко неща и, и няколко съвета. Първо, бъдете, взимайте информирани решения, мислете, не действайте на всяка цена в сделки и в всякакви казуси, които изникват. И най-важното работете с, с хора, с които имате една какъв единомислие, дори да имате а, различен поглед на нещата. Най-важното е целите ви да са, да са идентични, без значение дали взаимоотношенията са ви а, професионални служител-работодател или колега-колега, или клиент а, с да кажем, какъв съм аз на клиента си? Аз съм не е в консултант. Да, да. да го общим така, че най-важното е да имаме еднакви цели. Благодаря ти много, че прия поканата ми да участваш в подкаста ми. И подкаста, освен че е на различния брокер, той по-скоро е на личния брокер. Имам заигравка с заглавието. Благодаря на всички, които останаха до края на епизода. Голяма част от епизодите ги насочваме и към колегите, защото професията брокер е една професия, която ти открива много големи хоризонти. Ако умееш да носиш отговорност и да осъзнаеш, че всичко зависи от тебе. Надявам се и клиентите да са познали също доста полезни практики, които те могат да наложат в своето ежедневие или примерно поне в случаите, когато им се налага да избират брокер, за да могат да направят правилния избор. Благодаря отново на всички, които останаха до края с подкаста ми. Очаквайте следващия епизод.